Здравейте! Аз съм Деси, менеджер в българската общност на pokerstrategy.com и днес ще ви запозная с програмата Покани приятел, както и как успешно да се възползвате от нея. Печели пари, като каниш нови членове в pokerstrategy.com. Ние сме общност от над 4 милиона и половина членове. Това ни прави най-голямото и популярно покер училище в света. Ти от своя страна си нашият най-добър посланник. Ти вече си се възползва от нашите услуги и знаеш много добре как да ги промотираш на своите приятели. Вземи до $100 за всеки препоръчен приятел. Точно така, до $100. И няма ограничение в броя приятели, които препоръчваш. Сега ще ти покажа как максимално да се възползваш от нашата програма. Сега ще споделя с вас няколко съвета за сигурен успех. Мотивирайте своите приятели да се учат. Насочете ги към важни теми и материали. Запознайте ги с нашия форум. Колкото по-добре се справят те по покер масите, толкова повече стратегически точки ще трупате. А колкото повече стратегически точки трупате, толкова повече пари ще получите вие. Покажете им нашите услуги. Вие вече ги познавате добре. Форума за анализ на ръце, нашата видеосекция, тренировките на живо. Това ще им помогне да подобрят своята игра, а също така и да ви донесат така желаният бонус от $100. Сега ще се отправим към сайта на pokerstrategy.com и по-точно секцията Покани приятел. Ще ви покажа нагледно как да се възползвате от програмата, а също така и как да помогнете на своите приятели да ви донесат колкото се може повече пари. Тук се намира навигационният бар на нашия сайт, както знаете, а ето и програмата Покани приятел. Кликате върху нея и се озовавате на страница, която съдържа абсолютно всичката информация, която ви е необходима, за да се възползвате успешно от програмата. Тук има дори и втори навигационен бар, който ви дава допълнителна информация, включително и как да получите изплащане. Стъпка 1. Възможност A. Разпространявате един от тези два линка на своите приятели. Те кликат върху него и се регистрират на нашия сайт. Няма нужда да въвеждат вашето потребителско име, те автоматично са препоръчани от вас. Възможност B. Изпращате имейл на своите приятели. Тук може да напишете техните имена, тук имейл адресите. Може да изберете и опция за език. Ако имате приятели в чужбина, които може би биха искали да се регистрират, може да го препоръчате и на тях. Възможност C. Ако нов член се регистрира и посочи твоето потребителско име в pokerstrategy.com в полето препоръчан от, той ще се брои за препоръчан от теб. Имай предвид обаче, че ако те напишат грешно твоето потребителско име, ние няма да може да променим това, така че ви препоръчваме опция A и B. Повечето от вас и вашите приятели разполагат с Facebook. Затова ние добавихме бутонче Share, сподели. Това бутонче може да го използвате за цялото ни съдържание. С приятелите си във Facebook може да споделяте стратегически статии, видеоматериали, новини, каквото смятате, че ще им направи впечатление, така че не се колебайте да го използвате. Когато кликнете на бутончето, вие автоматично ще получите опция да добавите коментар, а също така и да публикувате новината на своята страница. Когато вашите приятели кликнат върху новината, те ще бъдат отведени към нашия сайт. Независимо дали те отиват към новината или в друга секция на сайта, веднъж кликнали на вашата новина, те ще бъдат автоматично препоръчани от вас. Така че не се колебайте да използвате и Facebook. Сега бих искала да ви поканя във форума и по-точно pokerstrategy.com секции. Тук ние разполагаме с форум специално за програмата Покани приятел. Вие свободно може да задавате въпроси, а ние, екипът на pokerstrategy.com, с радост ще ви помогнем.
В този форум ние наскоро създадохме тема "Покани приятел, похвали се на общността". В тази тема вие ще видите хвалбите на нашите членове, които вече са се възползвали от програмата, а някои от тях дори са споделили какво са направили със своите печалби. Ние от своя страна пък ще продължаваме да ви даваме ценни съвети за това как да се възползвате максимално от програмата "Покани приятел". Екипът на PokerStrategy.com и аз, Деси, ви желаем успех!